Как са лентите тук? Няма ленти. Тук Както ми е караш дясната част на пътя и това е. Тук ленти е имало на времето, когато баща ти се е учил да кара. От тогава не ги няма. Значи сметай колко години. А нека да не съм подал тук сигнал за същата маркировка. Я ми кажи, когато няма пътна маркировка, как определяме броя на пътните ленти? Ако могат да се съберат колите. Тоест, горе-долу по широчината на платното за движение, Да. можеш да определиш колко са лентите, дори да няма маркировка. Да. Какво ще рече това, ако се съберат колите? Ако има място за две коли, дали на широчина? Да, ама две коли една до друга да Една карат. до друга. А не трябва ли да има някакво разстояние между тях? Че беше 1 метър. Поне 1 метър да има, една врата разстояние. Така. И сега ще кажа един лесен трик. Слагаш една мислена линия по средата, пред тебе, в твоята част на пътя, дясната, и си представяш две коли от двете страни на тази мислена линия. Ако тия две коли си ги представиш и могат да си отворят вратите спокойно, без да ги ударят една в друга, това са две ленти. Ако си представиш колите от двете страни на линията, обаче ако си отворят вратите ще ги ударят, значи не са две ленти, а една лента. Окей? Това е лесен трик как да отгаднеш колко е броя на лентите, когато няма пътна маркировка. Окей?